Здравейте! Ето сме готови да заснемем първата тренировка от 5-месечната програма. На мен ще ми помага Тихомир Бонев. Той е човек, който така най-усърдно извървя целия път през цялата програма. Така получи много добри резултати. Ще ми помага, защото сам е трудно да се снима. Направих един-два пъти опити, изключително така затруднения видях, да снимаш ли, да тренираш ли. Аз все пак искам в тренировките да предам нещо, което не съм го написал, защото каквото има да се каже, съм го написал. С тренировките искам да дам мотивация, хъс, усещане за самата тренировка, което единствено видеото може да направи. И така се надявам заедно с него да се получат тия неща. Томи, ти ще кажеш ли нещо? Започваме отново 21-ви семинара, 22-и започват тренировките. Ще покажем в видеото важните упражнения, те как трябва да бъдат изпълнени, за да може всеки да има добри резултати накрая. Започваме. Тренировка. Готов ли си? Тренировката за гръб започва с едно леко така функционално и загряващо упражнение, микс. Заучил съм го от тренировките по лека атлетика, които имаше известен период практикувах. Усещах го в самата тренировка по лека атлетика, го усещах, че много добре ми загрява раменния пояс, задното рамо, трапеца. Затова го припознах и го вкарах в тренировката по бодибилдинг. Използвам го за загрявка. Лекоатлетите го използват за инервация и за вкарване на скорост в горната част на тялото. Прави се в 3 серии, както сте видяли. Първата е по-продължителна, с пълна амплитуда. Втората вече скъсяваме, увеличаваме скоростта, намаляваме времето. И третата серия вече го правим максимално бързо. Започвам с първата серия. Това е първата серия. Ето и втората серия. Ето и третата серия в бягането с ръце. При нея търсиме максимална скорост, дори може амплитудата да намалиме, но търсиме максимална скорост за 10 секунди. Ето го и първото упражнение за задно рамо. Искам да кажа един принцип, който важи за цялата тренировка, за всички тренировки в първия мезоцикъл. Гледайте да се изпълните броя на сериите, броя на повторенията, броя на упражненията. Не търсете тежест. Тук търсиме обемна тренировка. Жертваме ли обем за сметка на тежест, отиваме в друга посока. Тук се опитваме да създадем метаболитен стрес, да увеличим инсулиновата чувствителност, да подготвим тялото за следващите промени, които ще искаме и усилия, които трябва да положи то. За това не избързвайте, има време, ще дойдат тежестите, после ще направим тренировката по-концентрирана, по-интензивна, с по-голяма плътност. Сега търсиме брой на повторенията, брой на тежестите, брой на сериите, брой на повторенията и дисциплина в почивките. Разбира се, почивката няма как да е точната, която сме написани, някой път може по-малко, но да не оставяме големи паузи или да не форсираме прекалено много. Следващото упражнение е тяга. Правя по вариант, който не пускам додолу, да изолирам максимално глутеуса и квадрицепса, за да мога на тях да им отделя специално внимание, защото иначе се застъпват и я правя културистичен тип. Хващаме широко и, както казах, изпълнявам да натоваря изолирано доколкото мога мускулите на гърба и трапеца. Сега, забравих да обърна внимание,
при възможност използвайте тънък лост. Нахваняйте хубаво, защото лостовете имат различен диаметър на грифа и тия по-широките отварят хвата. Умишлено не използвам фитили, защото фитилите карат ръката да увисва, не работи толкова добре в лакет, в китка, а това са един вид амортисьори, които помагат за облегчаване на натоварването в раменната става. И когато използваме фитили, удара става много по-такъв остър и специфичен върху стари сухожилия в раменната става. Набирания, различен хват, нещо, което съм замислил и което съм казал много пъти от тренировката на Joel Stubbs. Той върти различни хватове набирания, един след друг. Не първо отпред, после зад врати, после пред гърди. Върти ги във всяка серия, за да няма изморяване на мускулните влакна. Някакво специфично и вече за последното, ако стане набиране тясно, човек да е изморен. Затова ги въртиме. Вариациите на набиране могат да бъдат различни. Аз го правя моя начин, който за мен е най-добър, който за себе си съм усетил. Не взаимствайте упражненията, по-скоро вижте моята гледна точка, може да научите нещо, но не копирайте. Аз ги въртя. Давай. Преминаваме към едностранно натоварващите упражнения за гръб. Нарочно ги измествам в края на тренировката, защото искам да ги използвам като разпускане за сковаността, която се получава при упражнения като мъртва тяга и другите, които тягата, които фиксират кръста, гърба, и за да разбием тази скованост, да имаме малко повече функционалност, да сме по-мобилни. Това го правя с преход на едностранни натоварвания за гръб. Принципно, това упражнение не съм го писал в 5-месечната програма, нарочно го правя да покажа как може да се правят различни интерпретации. Затова програмата е за напреднали и средно напреднали, хора, които знаят кое упражнение с кое може да се замени, не е за начинаещи хора, които не разбират, защото наистина няма да бъде максимално пълноценна. Тия, които са начинаещи, искат да тренират по нея, нека да я вземат, да отидат при треньора си, да отидат при инструктора си или да тренират с нея, по нея с някой познат. И така, това е моят вариант за упражнение, което трябваше да бъде едностранно дърпане на скрипеца с една ръка. Аз правя на ето този хубав уред на паната, аналогично упражнение със същата цел. Тежестта малко е подсилих, затова направих 12. Това е недостатъка, като се правят на нови уреди, които не е правилно преди, малко трудно се наглася работната тежест. Другия момент, много такъв основен, който всеки ще се сблъска с него, когато тежестите започват да ви стават леки, какво правим? Нещото, което аз смятам, че най-добре работи за мен, което не е описано в книгата, да не ви объркам, че ще да стане манджа с грозди, сега предпочитам да ви го кажа. В последната работна серия, ако някой от тежестите ви е лека, последната работна тежест правите повече от 10 повторения, нещо 13, 14, 12, както дойде, или за последната тежест, за последната серия дигате тежестта да запазите 10 повторения. Това е един така плавен метод за повишаване на тежестта, но си оставяме в метаболитния стрес и обема на тренировката, като разбира се в това също е важен компонент и
да повишаваме тежестта, но запазвайки зоната, която търсиме на тренировки, повишавайки тежестта в последната серия, може да се получи. Другия вариант е с много малко, с 2 до 3% максимум да се повишава работната тежест във всичките серии и така отново плавно да вървим напред. Но много трудно се усеща. То един път имаме сила, втори ден нямаме сила. Па на едното упражнение, ако сме качили силата, ще видите на другото как ви пада силата. Не можете да направите това, което сте направили предния път, защото повишавайки силата на предходното упражнение, ви вече източвате ресурс за следващото. Така че не се опитвайте толкова да гоните часовникарска точност, която съм написал, с указателните видеа, които давам, така хората, които разбират и анализират какво казвам, достатъчно добре ще могат да го интегрират и да вървят напред и да получават прогрес. Продължаваме с едностранните натоварвания за гръб. Моята вариация с усукване, която съм показала и друг път. Изключително добра за връщане на мобилността в кръста, в таза до някъде. Идеална за завършек на тренировката. И завършващото упражнение, въртение на Bulgarian bag, отново за мобилност и за махане на сковаността. Много го харесвам това упражнение. Ай сега едно предизвикателство с 38 кг. Бонус за награда. Оп! И тежи това, бе! Пак ще го пробвам. Абсурд! Първи опит не стана, втори опит. Преди съм ги правил с тази тежест и не ми дава мира сега като не мога. И ще се пробвам пак. Хопа! Направо тяло върти. Абсурд. Победила. Днеска Bulgarian bag ме победи.